Майта, бате! Слушай, няка, слушай, моето мич, не си мраз, откъде ми знаете номера, бе? Казвам ми с хубава чудо, кажете ми. Чора пълмата, аз съм... От Томайски пуш. А? И Томайски? Роми Сарсла кола. Минка. Минка ли ти даде номера от Загоре? Олено дето. Гена, кой? Кой то Митко, ма? Але, токмака, кой то? Му карат ко токмаки. Това данък ма нерва зла, Митко токмака. Давай, ба. А кажи спокойно, ма мочи ми, че не трябва там. А? Ман до това. С кой? Кажи ми с кой? С Танграта. Але, знам, а кърлач при тебе Митко токмака. Ай, келъски! Танграта! Штангата ли? Цар, бе! Танграта. Танграта ли? Танграта ли? Танграта ли, дето тангри, мангри? Фейсбука, дете. Фейсбука, дето, той ли? Ало? Митко Танграта. А? А кар дето Фейсбука. Ама кой то, ма? Кар дето е в Фейсбука ли? Фейсбуката дето и. Танграта. Танграта. А? Бе, маестеца малко боля да бъде опутки. Не мой да чувам. Къде ти каме джана, лун? Къде ти каме джана? Да хари камичес. Ало? Да хари камичес. Слушай, моето мичи. Те минджата заред. И си ту дадах как унчета манги кидал. Кажи сега, моето мичи, кажи. Спокойно. Слушам те. Няма да ти кажа, ти ще ми кажеш откъде си. Бе, слушай, моето момиче, ще ти кажа пак. То номер искам да знам кой ви го даде. Наки бричетка. Дик, то ще конта маре минджата, ще кончак. Оу! Кажи ми спокойно сега. Кой ми даде номера? А как си ти бричетка, ако на чешно думо смачи? Кажи. Нито скъсми на работа. Тук говорят на работа, казвам ти откъде си взимал номера ми да звъниш. Кажи ми, аз ще кажа откъде съм. И аз тогава ще ти кажа откъде съм, всичко ще ти кажа. А, така. Ще се любим колкото искаш, чедо. Кажи. Ачо. Кажи. На кой? Гена къде токмако. Кълчла. Аре, какво ще Ало. Аз съм господин Токмаков. Направо Тодор Коля